пак в тази игра, подобна на Фасмофобия, с Иван и ще снимаме ще търсим пак духове. И сега също да не пропуснем, да не забравяйте да се абонирате и да лайкнете канала ми. И след това пожелавам приятно гледане. Така, в момента сме в играта. Чакай да взема EMF детектора. И сега продължаваме. Отваряме. Това е подобната къща, бе. Същата. Чакай. Чакай да пусна... Ток. Така се пуска. Ще накрая. Тук няма нищо. До печката е. Не. Търся червена. Искам да светна червена. Нека си дадем. Аре! Това се страхува много, е. Паднах от картата! Как падна от картата? Това е невъзможно. Влезе в шкафа и виж. Отворения шкаф. Хора, чакайте, наново ще снимаме. Така, наново сме в играта. Завърнахме се. И... Айде, Коста. Чай ще те звъна наново, че става нещо става. А сега продължавам да звъня. Не може от другия номер да звънна. Хайде, продължаваме. Ехо. Така, влизаме. Аз взимам камерата. Ти взимай камерата, аз ще оглеждам. И тръгваме. Ама без да снимаш, първо да нагласиме трите неща. Първо да нагласиме нещата и чудовището и списъка и после. Какво каза? Първо да нагласим нещата на списъка. Тия стаи няма. Няма никъде. Чай, аз отивам напред. Така. Не. Няма никъде. Аз не го виждам. Къде ли? Ако е тапнал дългия коридор, ще се напига. Да, тук е. Да. Ела, на мразещия ми коридор е. Къде? На мразещия ми коридор. Ето виж. Супер тогава. Изчезна. Значи е тук не. Фебер, отваряйте вратата. Няма. Нема някъде. Полу ли какво е точно? Не, точно е там е. Къде? Между другото, що е? Тук е. EMF ред служи.
Видях го! Баба Яга е! Баба Яга е! Знаеш какво, давам ти камера да се оправи. О, чакай да свършим нещата първо е. Ами ти можеш да снимаш, аз не го виждам. И не знам как изглежда. Банши е, брат, банши. Банши. Да. Дай ми камерата. Млад. Банши е чудовище с дрехи. Дай ми камерата. Дай ми камерата. Пусти. Е там. Ама, стой до мене. Стоя. Да. Там се... Къде? То дори се лъжеше, до кръка ми, брат. До кръка ми беше. Ужас. Ето така се спална. Ей! Защо се сложи на тази стая? На мрежата ми стая. Тоест на гадността си. Ей, така ще стоя, брат. Чай мина през мене, Беги. Трябва да бягаме. Хора, когато става това нещо, трябва задължително да бягаме. Не виждам, пускам тока. Между другото, ако Пускам искате тока. да играете тази игра, Пуснах тока. в предишното видео имаше... Да. Малко го издразнихме. Безплатно е. Издра... И е интересно. Малко го А издразнихме. нещо Май го снимах. Не съм сигурен. той иначе ще... Видях го. Той беше пред тебе, бе, брат. Маля, добре, че не го видях. Беше точно... Трябва да снимам. Ето как ще стоя. Не ми хареса. Ето го. Майче, Да, брат, праска се на стената, той не може да премина през стената, брат, духа. той горкия за сам се пара. Беги. Ай! Трябва да бягаме. Thank you. Искаш да го диш? Да. Запускам го. Има. Тук съм трепнятелно съм ви. Да тръгваме, да се разкараме тук. Ама не сме го писали. Аз го писах. Демон. Добре. AMF freezing temperature, ghost writing. Добре, разбрахме. Наново. Пускай. Старт гейм. Така. Другото за родителите на букове, това е перфектна игра. А за хората са слаби сърца, Дай ми камерата, Дай. Аз не знам тази камера, как ми се изчипе 5 милиона пъти. Сега продължаваме да вървим. Добре. Аз козем, айде, или ще сте добре. Добре, не е тук. Ти къде си, бе? Търся навсякъде, където падне. Отида на същата стая. Коридора! Коридора. Да, там може. Опа. Тук. Някъде тук. Малко, Той можем да направим. малко по-напред и опитай да видим дали нещо ще направи. Защо аз трябва да съм по... Да. Червено ли е? Да, даже го видям. Защо аз трябва да съм по нацията? Не, аз чакам отидко да доидва. Мали това... Как изкочи, Ива? Как изкочи?
Банана? Идва! Видя ли го? Ето. Ето прелапка. Няма нищо да се направи. Ако може да пререагира много бързо, значи да идва до тебе. Да? Видя. Това ми изхилва всички бяха. Ще му светкам да види по-добре. Идва. Hi. Where are you? Аз не го виждам сега. Дай да снимам. Аз съм по-безстрашно. Не, аз мога. Само искам да стоя тук да се спомня, защото вратата ако се Ето зад... го. Бре, как издаде звука. Ама то. Беги, излез. Аз бях. О, я. Помислих, че е изгасено ниво. Помислих, че духа е. Не е той. Хай. Ти не бъде специал, вижте това. Аз се видях много добре. Дай аз да снимам аз. Щай да ми отмъкни камерата. Идва. Точно пред вратата. Айде, къде е? О! Аз съм ти плячката. Биги. Бягай. Ама то е тъмно. Добре, аз май снимах. Я. А не. Не успях да снимам, лад. Как така? И нещо мамо. Изтърваш. Ета. Пак е тук. Пред тебе беше, бе. Да, е тук. Ето. Отвори. Да снимам. Отвори, бе. Хълми. Аз отворих. Искам да видиш снимката. Я. Беше много забавно. Ай, кой би си ме снимал, да не казвам къде. Ама и тебе снимах. И не я снимах. Го. Аз не съм я писала. Аз се описах. Имам проблем. Край. Ей, Ай. Демо. Ай, сега. А чакай, че... Здравей. Хора, това беше видеото за днеска. Може да направим, ако искате, още едно, но после ще видим. И сега казвам до скоро. До скоро. Мога да го спра.